При всяко положение настроение е добро. Дай Боже да се върнем с добро настроение. По-важно е не с какво заминаваме, с какво се върнем. Има ли притеснение у вас предвид получения гол? Не, получения гол не ме притеснява. Повече ме притеснява това, което и сега по път даже гледахме пак записа, че малко по-бавно тичаме някакси. Кондицията, ако издържиме физически, убеден съм, че проблеми в резултата няма да имаме. По-тежък ли ще бъде реванш? Предполагам, значи от това, което гледахме, ние гледахме 4 записа на Сен Пьотен. Понеделник пак играха матчите за първенство и него изгледахме. Там при всяко положение те са малко по-агресивни и при всяко положение ще се опитат да ни пресилят в по-предни позиции. Ако издържиме на тази преса в по-предни позиции и не сбъркаме там, аз съм убеден, че ние ще вкараме гол и то не е само един. Надявам се да вкараме повече голове. Виждате разлика в играта на СЕМ на отбора, в контролата и сега? На нашия или на техния отбор? Аз гледах един матч с ПСВ, който беше, може би, така най-показателният. Равностоен, абсолютно равностоен матч. Бяха доста агресивни в пресата си към противника. Вярно, че ПСВ имаше повече положение и можеше да ги победи по-изразително, макар че само 1-0 ги победи с гол в 95-та минута. Но пак казвам, този отбор там в домакинските матчове изгазови ги, гледахме един хубав матч, който 2-2 направиха. Бяха по-агресивни. При всяко положение тук бяха доста по-прибрани и доста по-различен стила на игра беше тук, отколкото това, което видях там. Основните ви притеснения, след като сте изгледали записи на съперника и след като познавате, няма пак проблемите във вашата чак толкова за притеснение. Ние говорим се едно, отиваме някъде да ни колят. Нямаме притеснения такива. Надяваме се да играем добре, да вкараме гол. Ако вкараме гол, виждате, че ние в защитен план все пак се справяме и имаме добри футболисти в защита. Ако успеем да вкараме гол и толкова, дай Боже, успеем да го вкараме първите минути или при резултат, който да е 0-0, мисля, че ще си направим живота и матча по-лек. По-спокойна е обстановката в Ботев след последните 2 победи преди промените в клуба? При всяко положение победите поне с едно сигурно, че дават малко повече спокойствие и повече самочувствие. Че проблемите ги има, вие ги знаете. Финансови проблеми въобще няма на смисъл. Сигурно има сътресение, така, но не се усети от това, което е казано и направено. Сигурно проблемите идват от това несигурността, какво ще е бъдещето. Повече от приказките, които се чуват отстрани, от това, което е вътре. Аз не бих казал, аз не съм усетил напрежение до сега. Тази основа допълнително мотивира вас и футболистите. Така ли я смятаме? Поне мене, да. При всяко положение, надявам се футболистите. Аз от това, поне което видях тия 2 мача, ако не може да говорим за красива и хубава игра, при всяко положение виждаме повече хъс и заряд и виждаме желание за победа, което ни донесе и тия 2 победи. Надявам се още 1-2 мача така да преминем през парапетите на повече да ги изкараме на ентусиазма, на характера, на хъса и оттам нататък се надяваме и играта да стане по-добра. Как ще се отрази липсата на Велислав Уцов от резервната скамейка? Не знам. Ще видим, дано да не се отрази. Как ще ръководите това? Там да ме ще реши. Аз още не знам, нямам информация има ли наказание, какво е, що е така. Пловдив не продължи в Лига Европа. Това за отбора загуба ли ще бъде? Как няма да е загуба? Може всяка загуба си е загуба. Загубата си е загуба, победа. Надяваме се да продължим. Аз лично не си премислям вариант да не продължим. Поне така ми се иска. Контузии някакви? Други проблеми? Не. Куртян беше от първия матч контузен. Сега е повъзстановен. Не е готов на полза на 100%, но все пак се надявам, че ако в някакъв ход на матча се наложи да го ползваме, ще го ползваме. Знаете, че Хамза не е картекиран, Вандър не е картекиран. Между първите 2 мача няма възможност да се картекира човек. Така че със състава от първия матч абсолютно сега вече кои как ще играчи, да мислим там место. Аз имам някоя идея, но сега няма смисъл да го приказвам. Очаквате ли Цветан Василев да дойде на стадиона и да гледа матча? Нямам информация. Очаквате? Дай Боже да дойде, да може да си види отбора и така да направи, че ние така да направим, че да го зарадваме, ако дойде. Нямам никаква информация дали ще дойде.